Поставянето на топлоизолационни плоскости е първата стъпка за топлоизолирането на един дом. Обикновено днес това става с използването на сухите лепила, които се продават в торби. За изолирането на 200 квадратни метра стени са необходими около 1 тон от тях. Това означава не само необходимост от товарен автомобил за транспортирането на всички 40 торби, но и пренасенето на такава тежест обикновено създава проблеми. Торбите често се късат, продуктите се изсипват. Освен това, губите ценно време за разтоварване. Товарен автомобил за транспортирането на торбите, 1 тон за пренасене и скъсани торби. И това не е всичко. Не забравяйте необходимите инструменти – кабели, кофи, бормашина с миксер, мистрии и маркучи за вода. Но вие можете да направите работата си по-лесна, като използвате новото полиуретаново лепило за топлоизолационни плоскости Titan Stiro 753, което означава лесно и чисто транспортиране. Малък автомобил е достатъчен, за да пренесете необходимото количество лепило. Хиляда килограма торби срещу 24 кг в 2 кашона лепило за топлоизолационни плоскости Titan Stiro 753. Това е невероятно! Нека да започваме. За да приготвите смес от сухото лепило, трябва да разполагате с вода, както и ток, за да включите бормашината. Понякога това не е лесно. Освен това, продуктът трябва да бъде разбъркан до получаване на идеално хомогенна смес. Да изчакате 5 минути и да разбъркате отново. За изолирането на цялата къща губите около 4 часа само за приготвянето на сместа. Използването на новото лепило Titan Stiro 753 е истинско удоволствие. Не ви трябват вода или ток, не ви трябват и инструменти. Един пистолет е достатъчен. Флаконът е готов за използване само за половин минута. Всичко, което трябва да направите, е да го разклатите добре. Забийте флакона върху пистолета и сте готови за работа. Нанасенето на лепилото, приготвено от суха смес върху полистиренова плоскост, отнема около 1 минута. За нанасенето на лепилото Titan Stiro 753 ви трябват само 15 секунди. Като плоскостта ще остане лека и ще тежи само 800 грама, вместо 3,3 кг. Забравете за тежестите. Забравете за тежките кофи. Флаконът с лепилото тежи по-малко от килограм. Поставянето на 25 плоскости с лепилото Titan Stiro 753 отнема толкова време, колкото поставянето на 4 плоскости при използването на традиционните методи. Професионалистите потвърждават, че с използването на новата технология се работи 5 пъти по-бързо. След 2 часа екипът проверява силата на залепването на плоскостите, поставени с Titan Stiro 753. Плоскостта не може да бъде отлепена, докато тази, залепена по традиционен метод, може лесно да се отлепи дори 2 дни след поставянето. Това е важно. Силата на залепване на новия продукт е 3 пъти по-голяма. Лепилото може да се използва при температури от 0 градуса, което удължава сезона за поставяне на топлоизолация. Полиуретановото лепило за топлоизолационни плоскости Titan Stiro 753 е технически одобрено и може да се използва като независим сертифициран продукт. Селена е водещ международен производител на полиуретанова пяна, силикони и лепила, притежаващ собствени уникални технологии и съвременни средства за проучване, развитие и производство. Какво трябва да знаете за новия метод за поставяне на полистиренови плоскости? Основата трябва да бъде стабилна, суха,
почистена от прах, нечистоти и мазнини. При изолирането на сграда, покрита с мазилка, е добре да проверите нейната здравина, както и състоянието на пластовете боя. Ако повърхността на стената е замърсена, нанесете предварително грунт. Преди поставянето на плоскостите, използвайте допълнително механично укрепване. За постигане на максимален обем, флаконът трябва да бъде с тайна температура. Една опаковка покрива до 10 квадратни метра от повърхността при температура 20 градуса и ако разстоянието между стената и плоскостта не е по-голямо от 5 мм. Ако разстоянието между плоскостта и стената е по-голямо от 2 см, е препоръчително да се използва допълнителна плоскост с дебелина 1 см. Полиуретановото лепило се нанася на 2 см от крайния ръб на плоскостта, както и единична ивица през средата по дължината на плоскостта. Веднага след нанасянето на лепилото, плоскостта трябва да се залепи за стената чрез леко притискане и да се нивелира. Положението й може да бъде коригирано до 15 минути след залепването. За запълване на разстоянието между плоскостите, поставете гъвкавия накрайник на пистолета. Остатъците от твърденото лепило изрежете с нож. Целият процес на поставянето на топлоизолационни плоскости е по-бърз, отколкото при използването на традиционните методи, което означава значително по-кратко време за работа. Плоскостите могат да бъдат полирани и механично укрепени само след 2 часа. Почистете пистолета с титанчестител за пяна след използването. Ако лепилото се втвърди, почистването му от пистолета може да стане само механично. Титан Стиро 753 – полиуретаново лепило за топлоизолационни плоскости. Заслужава да промените навиците си.